Петък на живо продължава с разговор с доктор Таня Перчемлева от регионалната здравна инспекция в Стара Загора. Вече имаме връзка с нея. Добър ден вече. Чуваме ли се? Добър ден. Да, чуваме се. Доктор Перчемлева, като че ли, когато говорихме миналата година, си мислихме, че най-лошото вече отминава и свършва. Ма май в вашата работа, пък и в нашата не е така. Предстои една тежка 2021 година, изглежда. Права ли съм? Да, наистина, малко по-спокойно започна 2021 година, като най-тежките месеци ни бяха ноември и декември, тъй като там имахме пик на заболеваемостта от коронавирус. Все още нямаше ваксина, много хора починаха от коронавирусната инфекция, много хора преболедуваха, така че имаше така доста работа и доста стресови ситуации. 2021 година започна по-спокойно. Наистина заболеваемостта започна да се понижава, но от тази седмица, даже от края на миналата седмица, така плавно бих казала, не специално в област Стара Загора, не се повишава като един взрив, като един пик, но се повишава плавно и тенденцията най-вероятно върви в тази страна, тази посока. Да, аз когато ви поканих за този разговор, ми се щеше така да видим тази седмица вакцинационния процес, ваксини, предстоят избори, вие започват да се вакцинират членовете на секционните избирателни комисии. Страшно много работа има. Обаче сега един допълнителен стрес с увеличаването на бройката, за съжаление, на заболелите. Нали така? Да, наистина е така. Изключително много сме ангажирани, много работа има последното време, много ангажименти имаме, даже включително и ние слизаме долу да имунизираме, тъй като потока от хора, които искат да се вакцинират, както и започнахме вече от няколко дена да вакцинираме изборните комисии. Така че наистина изключително много сме натоварени, но успоредно с това инспекторите в РЗИ работят и по проучванията на положителните, които постъпват ежедневно, и работим до късно, за да можем до всеки един да достигнем, всеки един да го карантинираме и да му окажем необходимата консултативна помощ. Както съответно и на лечебните заведения. Бих казала, нашите лечебни заведения вече имат опит в хоспитализациите, имаме разкрити достатъчно за сега легла, така че проблем относно потока от пациенти спрямо хоспитализации, спрямо общо практикуващи лекари, мисля, че няма никакъв проблем. Общо практикуващите ни лекари започнаха много добре да работят, изключително добре. Ми прави впечатление, че назначават и терапия, приемат ги. Просто бих казала, че лечебната система от болнична, извън болнична помощ не бихме могли да се оплачим, тъй като са опитни вече и добре работят. Що се касае вече нашата работа в регионалната здравна инспекция, знам, че е много неблагодарна. Всички негативи ни ги отнасяме, защото всички смятат, че ние всичко можем да овладеем. Ама но той по закон, ето, примерно, кметовете изпращат към вас списъците на членовете на секционни избирателни комисии. Това е много, много административна работа също, която е много, много важна и не трябва да има пропуск, не трябва да има разсеяност. Гледаме да не правим пропуски, но сме хора. Изпращат ми списъците на изборните комисии. Искам всичките да ги уверя, че нито един човек, който не е включен в тези списъци, няма да бъде имунизиран с ваксината на Pfizer, тъй като имаме такова разпореждане, те да се имунизират с ваксината на Pfizer. Поради тази причина, не защото ваксината е по-добра от другата, но защото приемите, които трябва да се направят двата приема, те са през 21 дена и ние трябва да успеем до края на месец март да обхванем всички желаещи от изборните комисии до края на месец март. Това е идеята и това е целта. Всички ваксини са добри, и AstraZeneca, с която разполагаме и която имунизираме населението, и съответно Pfizer, която в момента наистина я нямаме, тя единствено е запазена за изборните комисии, за да можем по-бързо да приключим и да сме защитени. Добре, колко обаче са хората от представители на секционните избирателни комисии в област Стара Загора, които са пожелали ваксина и тя ще бъде на Pfizer, казвате? Да, тя ще бъде на Pfizer. Ваксината е осигурена от Министерството на здравеопазването. За сега имам информация, че те са около 500 желаещи от секционните комисии. Най-вероятно тази цифра ще се променя, но към момента е толкова.
До момента сме обхванали около 200 от тези желаещи. Кабинетите ще работят и събота и неделя, поради тази причина, за да можем ние да обхванем по-голямо количество, тъй като знам, че всички хора са ангажирани, работят през цялото време и за да могат през почивните дни тези, които желаят и не могат да дойдат през делничните, да се имунизират. Така че кабинетите ще работят в пълна пара, бих казала, за да можем да сме полезни абсолютно за всички. Понеже вакцинирате с Pfizer членовете на секционните избирателни комисии, това само в Стара Загора ли се случва? Само в Стара Загора. Така с директора на регионалната здравна инспекция преценихме да няма злоупотреби, за да нямаме сигнали за такива злоупотреби. Тъй като очаквахме да има такива по места, наистина пунктовите, искам да ги похваля, че много добре работят всички 8 пункта, които са разкрити и които са в заповедта на Министерството на здравеопазването, изключително добре работят, но тъй като е много специфично и не би трябвало да има злоупотреби, тъй като много хора искат да се имунизират с Pfizer, реших тук, за да можем точно по списъците да не излизаме от тях и да имунизираме хората и да няма такива Това е много важно уточнение, да, за всички членове на СИК-овете, които ще се вакцинират, че се прави и се извършва вакцинацията само в РЗИ и Стара Загора с Pfizer. Казахте 500 човека, около 500, а те са доста повече представителите на СИК-овете в цялата област. Но да, това така е желанието. Много повече са, бе казал, това може би някъде около 10% от комисиите в цялата област, но това са желаещите. Не смятате ли, че в един момент към 10 март, ако се усетят и кажат, повиши се заболеваемостта, аз искам да се вакцинирам, но това означава, че вие трябва да разполагате с доставки. Има ли краен срок на тяхното желание или да променят своята заявка? Краен срок. Ние гледаме до първата седмица на март, максимум до 9 март да направим първа игла, за да може 21 дена някъде до началото на изборите, да речем максимум до 3 април, да сме приключили с втора игла. Така че време за много мислене няма. Да. Нека всеки, който желая от изборните комисии да се вакцинира, наистина да подаде името си и за да може да се коригира списъка и за да можем ние в този период от време да ги имунизираме и съответно да подадем в Министерство на здравеопазването бройката на желаещите, тъй като ние вчера я подавахме. Ако има някакво отклонение от тази бройка или повишаване на бройката, естествено ние ще ги подадем, за да можем да имаме осигурена ваксина. Разполагате ли с достатъчно дози ваксини от Pfizer за СИК-овете, за да са спокойни хората и да се организира един нормален изборен ден и процес? Да, разполагаме достатъчно. Няма да има опасност да липсва за втора игла. Така да разбирам. Абсолютно не. Добре, сега, абсолютно. През миналите 7-8 дни се направиха много неща. Откриха се и 8 имунизационни кабинети. Те са с различно работно време. От РЗИ изпратихте списък, график с работно време и с кабинетите на територията на областта, където се намират тези 8 имунизационни кабинети. Изпратихте списъци, но до 28 февруари. Означава ли това, че според наличието ваксини, всяка седмица ще пращате друг график за работа? Да, така е. Всяка седмица ще изготвяме график, тъй като и при нас в РЗИ работи лекар, който работи в други лечебни заведения и ние трябва да се съобразим с неговия график, но от тази седмица работят екипи на РЗИ, т.е. лекари, всички лекари, които работят в РЗИ и Стара Загора, са включени в имунизационните екипи, за да може да обхващаме всички желаещи, но и това зависи от доставката на количествата ваксина. Към момента не бих казала, че в областта имаме някакъв недостатък, наистина има много желаещи, направили сме си така сметката, за да можем до края на седмицата поне по-голяма част от желаещите да ги вакцинираме, но когато ваксината свърши в имунизационните пунктове, ако нямаме друга доставка през тази седмица, няма как да им ги доставим. Към момента във всички ли 8 имате ваксини от тези центрове? Тези, които са пожелали. Тези, които са пожелали, сме им доставили ваксина. Така че сме направили една логистика още в началото на седмицата, да се направят сметка до края на седмицата колко ваксина ще им трябва. Съответно, ние разпределяме това количество, което имаме, не това, което и те искат, за да има възможност да
Виждаме където има по-голям брой желаещи. Така че доколкото ваксина имахме, толкова ваксина е разпределена. Съответно имаме и малко количество ваксина, която остава в РЗИ и Стара Загора за пунктовете в РЗИ, за да можем до края на седмицата да удовлетворим по-голяма част на желаещите, но когато тя свърши, ние не можем да кажем кога е. Да, разбирам ви, но ви задавам един такъв простичък въпрос. Аз съм човек, който решава, че днес ще иде в един от пунктовете, защото съм решила да се вакцинирам. Нямам претенции към ваксината, с каквато разполага пункта. Към днешна дата, в този момент, 26-ти, във всеки пункт ли от тези 8 имунизационни кабинети, ако отида, ще има ваксина за мен. Как да разбера? В кой да отида? В сайта на РЗИ Стара Загора има публикуван списък на тези имунизационни кабинети с работното им време и с телефоните за връзка. Всеки един, който желая да се имунизира в съответния имунизационен пункт, е необходимо да се обади на телефона, да попита дали има ваксина и съответно да се вземе час да се запише като желаещ. Това за РЗИ Стара Загора не важи, тъй като всеки един желаещ може да заповяда без записване да се направи ваксината. И съответно, ако имаме ваксина, ще го имунизираме. Ако тя е свършила, ще го запишем, а пък когато имаме доставка на ваксина, ще го имунизираме. Така работят, предполагаме, в другите имунизационни пунктове. Вижте, това е много важно уточнение и трябва да го повтаряме според мен и да го заявяваме, защото така спестяваме излишни нерви, стресови ситуации, време на хората. Добре, че го подчертахте. Нека всеки един от нас, който реши да се обади предварително, да влезе в сайта на РЗИ, за да не си губи времето и да получи адекватна и актуална информация. Нали така, доктор Перчемлиева? Точно така, за това сме публикували и самия график. Предвид, че виждаме, че България закъсня и въобще няма такава рекламна кампания, поради много причини, да не се усложняваме взаимно живота, а най-добре е така предварително да търсим информация по телефон. Това е вашата препоръка, разбирам. Към момента РЗИ в Стара Загора с какъв тип ваксина разполага и за колко време още? До следващата ви? За граждани от трета фаза и четвърта фаза разполагаме с AstraZeneca, както и в цялата страна. Пак го уточних, че имаме ваксината Pfizer, но тя не е предоставена на гражданите за свободна имунизация, тя е предоставена за изборните комисии. Така че в РЗИ и Стара Загора потока е отделен. Имаме се два входа, от които потоците за изборите от единия вход, потоците за граждани от друг вход, за да няма напрежение, да няма струпване на хора. Определени са точни дати и графици за изборните комисии, също да няма струпване на хора. Така че до края на седмицата, надявам се, тази ваксина, която имаме в РЗИ, да стигне до неделя, но ако тя все пак има доста желаещи и тя не стигне до неделя, и предполагам, че ще има доставка сега, искам да ги успокоя, така сме уверени, че или до края на седмицата, или в първата половина на следващата седмица ще имаме доставка на AstraZeneca. И съответно всички, които са върнати поради тази причина, ще бъдат обхванати следващата седмица. Също така, ако получим достатъчно количество ваксина, ще раздадем на общо практикуващите лекари, тъй като и те имат така готовност. Събрали сме бройките за имунизация на желаещите по съответните практики, обобщили сме и сме в готовност, когато получим достатъчно количество, да започнем поетапно да зареждаме и джипитата, за да могат те да си обхванат хората, които подлежат, които през желаят. През тази седмица се направи такъв плах опит. Раздадоха се ваксини, разбира се, в много минимално количество, разбрахме от общо практикуващи лекари. Да, много минимално количество. Първоначално мислехме въобще да не го правим това нещо, но след това решихме, че имаме така едно количество, което бихме могли да раздадем, и не е правилно то да стои при нас. Така че отделихме 310 дози, които ги разпределихме на общо практикуващи лекари съобразно деня на заявките, нали? За реда на заявките на общо практикуващите лекари, да знаят да не се обиждат и да не мислят, че едва ли не сме ги избирали по някакъв друг начин. Да. По деня часа на заявките на съответното джипи, така че тези джипита по този начин са определени. Те са само от град Стара Загора, тъй като няма как да я разпределяме на различни места. И то по един флакон по 10 дози се предостави на общо практикуващ лекар, за да могат поне да стартират, да започнат
с желаящите. Оттам нататък вече, в зависимост от количеството ваксина, ще бъде доставено и на другите общо практикуващи лекари, така че гражданите да бъдат спокойни, че и там съответно могат да си направят съответната вакцинация. Те гражданите ще бъдат спокойни, не знам дали вие специалистите в РЗИ сте спокойни, след като не знаете кога, какво ще получите и колко. Не знаем. Знаете, че в зависимост от това какво доставят в България, в републиката, така че съобразно тази бройка и желаещите и броя на населението разпределят по области. И в зависимост от броя на населението ние получаваме, така че възможно е много по-малко да получаваме от по-големите области, но се стараем справедливо да бъде тя разпределена. Първоначално в пунктовете, които са обявени с заповед, тъй като хората ги знаят и имат телефони и могат да отидат там да се вакцинират, така и в практиките на общо практикуващите лекари. Надявам се, че ще можем да осигурим поне по един флакон за всяка една практика, тъй като те са, практиките са над 200-204 Говорим практики. По един флакон поне за всяка практика от областта. Всяка не практика на общо практикуващ лекар, надявам се, не го казвам със сигурност категорично. Защото, нали, разбирате, че по един флакон за всяка практика, това са 200 флакона. Но тези 200 флакона, колко ще ни доставят ваксина, за да имаме навсякъде? Имате ли информация кога в един момент всеки желаещ за вакцинация може да избира ваксина? Кога ще се случи това? Далече ли сме от това време? Ами, как да ви кажа, много е трудно да прогнозирам в това отношение. Виждате, че каквото сме заявили като страна, ни го доставят много по-малко. И да се надявам, че някъде към май месец, май, юни... Кажеше, доктор Перчемлива, колко са вакцинираните жители на територията на област Стара Загора към днешна дата? Към днешна дата от информационния портал, който го имаме за по имунопрофилактика на COVID, 5664 жители на област Стара Загора са вакцинирани. Тези вакцинирани са от различни фази, от различни групи. Сега по мои данни, тъй като тук в портала няма как да се види точно кои и как са имунизирани, но по мои данни, приблизително около 1300-1400 здравни специалиста са имунизирани. Знаете, че те първо в началото, когато постъпи първата ваксина на Pfizer, гледахме да имунизираме хората на първа линия, здравните работници на първа линия. И смятам, че всички желаещи от лечебните заведения сме ги имунизирали, тези, които са на първа линия. Има сега единични бройки, които гледаме да ги вмъкваме и по сега в момента, но смятам, че с първа фаза сме приключили. Да. Минаха и учители и училищни работници по училищата, които и детските градини, които работят и които желаят да се вакцинират. В момента протича имунизирането с втора игла на ваксината Pfizer. Така че смятам, че до 1,80% от тези лица сме ги имунизирали с втора игла. Тоест, ние с втора фаза бих казала, че сме приключили, тъй като и освен училищните, част от социалните не са имунизирани. Те са, за съжаление, само 102 лица са имунизирани. Учителите мислят, че в пълен обем сме ги обхванали. Съответно, фармацевтите, които желаяха, също бих казала, че някъде в 80-85% сме ги обхванали, тъй като все още се появяват единични бройки, които искат да се имунизират и гледаме също така да ги удовлетворим, да. Където пунктовете. В момента основно протича трета и четвърта фаза. Тоест, организирани колективи, които са от значение, от важно значение за тук в живота на нашата област. Но тъй като в момента наистина дозите са ограничени, от тях имаме имунизиране някъде също около 1000 човека и съответно от граждани, които желаят, те са по-малко вече. Някъде бих казала, че между 500 и 800 човека сме имунизирали от граждани, желаящи да се направят с ваксината AstraZeneca. Както се казва, фазите са ясни. Всички, които отговаряха на една или друга фаза, които пожелаха ваксина, е направена и се следва това до зелените коридори. Те се още, разбирам, че продължават. Стара Загора, казвате, че до неделя смятате, че ще има ваксини. Очаквате следващата пратка, може би в началото на следващата седмица. Но кажете, къде остават възрастните хора?
А допреди няколко дни нямаха възможност преди тези зелени коридори, за които каза премиера, отваряйте ги. Да, за съжаление той каза да ги отворим, тъй като нямаше толкова много желаящи за вакцинация. Ваксината стоеше наистина и съответно от тези организирани колективи в началото имаше много казващи, не искаха да се имунизират, когато разбраха, че ваксината е AstraZeneca, а не е Pfizer. Да. Започнаха да казват тези списъци, които ги имахме, започнаха да стават наполовина. И съответно нямахме толкова желаящи. Затова премиерът пред този ход. Да, пускаме и другите, и четвъртата фаза, за да може тая ваксина да се използва. Но тук вече се застъпиха трета и четвърта фаза, в момента, в който хората разбраха, че тази ваксина AstraZeneca не е от тази лошата реклама, която се чете навсякъде по интернет и по телевизията и по радиото и там от другите медии, които казваха, нали, статии много имаше изписано за тази ваксина. И аз искам да уверя гражданите, че всяка една ваксина, която се предлага в Република България и по принцип в Европейския съюз, тази ваксина е изпитана. Тя е разрешена. Така че много от така изпитвания, които са минали, те са минали много бързо и много бързо са събрани групите, които са изпитвани, които би трябвало да се съберат в продължение на години. Те са събрани за много кратко време, за да може тези ваксини да се изпитват. И всяка една ваксина, която е препоръчителна, бих казала, че е много жестоко да се каже, че 100% или там 95% е ефективността. Целта на тези ваксини не е толкова човек да не се разболее. Целта на тези ваксини е да няма тежки форми, да няма починали хора. Ако евентуално някой се зарази и прекара тази инфекция, да я прекара символично като една лека грипна симптоматика и да ни попадат в болниците и да нямаме такива тежки случаи. Това е целта на ваксината. Не е целта на ваксината да не се разболеят по принцип. Да. Така че всички ваксини са добри, с каквито ние разполагаме. И Pfizer, и AstraZeneca, и Moderna, която я нямаме тук в областта и имат в другите области. Не са пристигнали някакви дози на национално ниво, че четохме сутрин? Не, няма, значи в област Стара Загора не е пристигнала нито една доза Moderna, бих казала, и не знам кога ще имаме. С тези ваксини се имунизират по-големите области, така че този, който желая да се имунизира с Moderna и с Pfizer, сега няма да може да стане. Това може да стане вече към края на март, когато вече имунизираме всички лица от изборните комисии. Ако Министерството на здравеопазването не остави дози ваксини, които могат да бъдат прилагани за населението и за определени групи хора, тогава ще има някаква възможност. Понеже говорихме за възрастните хора, за тази категория, в която аз лично не знам коя фаза попадат, за разлика от другите европейски народи, те бяха в първа фаза и така се започна. Но поне кажете ни колко хора от старчески домове така в региона са вакцинирани. Можете ли да ни дадете такава информация? Вижте сега, аз ви казах, че само 102 са имунизирани. Това са в домовете в дома на Старозагорския дом на Старозагорски минерални бани и дома в Ляскови и защитените жилища, дневните центрове в град Стара Загора. Тъй като там не стигна ваксината, при първа възможност започваме да имунизираме и съответно социалните домове в останалите общини. Да. Така че виждате, това е една малка част. По принцип, желаещите, те са наполовина желаещите, не са някъде около 400 лица, които са от тези социални домове. Така че при първа възможност започваме и там да имунизираме. Да, сега ако има достатъчно ваксини, тези зелени коридори, всеки възрастен, по-възрастен човек, ако реши, може да търси. И вярвайте, много хора ни се обаждат точно. Хора над 65-70 години, аз къде мога да се вакцинирам? Защо ние сме последни? Какво се случва? Ние сме най-уязвими и така нататък. Знаете, и при вас съм сигурна, че телефона не спира да звъни. Кажете ми, имате ли готовност или кога трябва да се разкрият тези мобилни екипи? Знаем, че има възрастни хора, трудноподвижни. Ще могат ли да разчитат на по-лично внимание от страна на екипи за ваксина? Сега искам да уточня, че ние имаме разкрити 8 стационарни пункта.
които наистина работят в пълна пара и всеки може да се отиде да се имунизира, само да имаме достатъчно количество вакцина. За сега поне има, не ми са сами казали, че някой няма вакцина. Имаме допълнително обучени екипи, които са във всяка една община. Така че тези мобилни екипи, когато получим достатъчно количество вакцина и когато започнем имунизирането наистина като цяло на населението, те ще работят и съответно всеки общо практикуващ лекар ще има вакцина, който да повика началото лицата по 65 годишна възраст и над 65 годишна възраст, така че те имат тази информация. Проблема е само да имаме доставка на вакцина. Всичко това нещо ще се отрегулира и всички желаящи ще могат да се имунизират. Всичко е Добре. въпрос на доставки. Разбрах ви, доктор Перчеве. Последен въпрос, така да завършим за мен полезното интервю, предполагам и за много наши зрители в момента. Какво предстои през тази седмица за вас? За екипите на Рези? През тази седмица аз вече казах, че ние започнахме, три екипа работят в сградата на РЗИ, така че един екип да може да бъде отделен за гражданите с ваксината AstraZeneca. И имаме още два екипа, които работят с изборните комисии. Така че това ни е основната задача тази седмица. До края на седмицата по-голяма част от тях да минат, за да можем да сме сигурни, че сме направили първата доза. Както ви казах, следващата седмица продължаваме с тези, които не са успели да минат през тази седмица. Но се напредовавам и общините ни работим много тясно с тях. Ако наистина не има някакви промени в списъците, да бъдат изпратени до Рези и Стара Загора тези списъци, за да можем ние въз основа на тях да имунизираме хората. Пак казвам, ако някой не фигурира в тези списъци, няма да бъде имунизиран. Днес се Така появи, че. сега се сещам за още един въпрос. Днес се появи информация, мисля, че ресорният министр на здравеопазването я е споменал в национален ефир, че не са малко случаите, в които хора, които са се вакцинирали с първа игла, не са отишли на време за втора. Има ли такива случаи при нас? Не, при нас няма такива случаи. Няма такива случаи. Случаи единични, които да речем, когато е направена първата игла и когато трябва да се направи втора игла, лицето или е болно, или има някакъв друг проблем, който по-скоро е здравословен, както ви казах. Съответно, тези лица се записват, обаждат ни се и когато има свободна доза, ние ги изпращаме в съответния пункт да се имунизират. При нас няма такъв проблем. Благодаря ви, доктор Перчемлева, за компетентната информация, която ни предоставихте на мен, на нашите зрители. А вие преболедувахте ли COVID? Вакцинирахте ли се? Може ли да ви задам този въпрос? Не съм боледувала. Няколко пъти си правих изследвания, тъй като имах едно пътуване така с положителни емоции. Направих си изследвания, не съм го преболедувала, но си направих първа доза и сега след 21 дена ще очаквам да си направя втората доза и се надявам през този период да не се разболея. Да, стискаме ви палци за това, пък за ваксини, за пътувания ще си говорим по-нататък и за Да. предполагаемите тези зелени паспорти или както така ще ги нарекат политиците, за това в по-късни месеци оставаме този разговор. Пожелавам ви лек петък и спокоен и красив уикенд, дано имате такъв. Дами и господа, доктор Перчемлиева беше гост в петък на живо с актуална информация за вакцинацията в област Стара Загора. От мен и от екипа на телевизия Загора, хубав петък и спокойни почивни дни.